Да допуснем, че съществуват два безкрайни противоречиви свята. В единия има само енергия, проявяваща се като вълни, време, електричество, а в другия само материя, проявяваща се като частици, пространство, магнетизъм. Тогава взаимодействието между тях ще се изрази с формулата на Айнщайн. Енергията е равна на масата по скоростта на квадрат на светлината. Тя е израз на първичното равновесие на цялото, съдържащо двата свята. Енергията върху масата равно на c квадрат, т.е. на изменението на енергията в енергийния свят, която преминава в материя, съответства и еквивалентно изменение в материалния свят, където материята преминава в енергия. Двата прехода са едновременни и се извършват с една и съща скорост c, скоростта на светлината, която обослява и резултата c квадрат. В енергийния вълнов свят действат силите на резонанса, тези, които си приличат, се привличат, а в материалния свят на частиците действат силите на магнетизма. Противоположностите се привличат. В резултат на тези сили двата свята едновременно се привличат и отблъскват. Когато се привличат, времето и пространството се свиват, за да се прояви животът като бъдеще, а когато се отблъскват, времето и пространството се разширяват и проявената форма на живот се разпада като минало. Бъдещето е невидимо до момента на проявата. Следва миг на тук и сега, след това настъпва миналото и ние виждаме как събитието се разширява, за да се разпадне и да върне системата в първоначално състояние, съпроводено с някакво качествено изменение, обуславящо нейното развитие. Разбирайки равновесието в двата свята, както и равновесието между тях, разбираме и причинно-следствената връзка в цялото. Разбираме, че всичко се проявява в една буферна зона между двата свята като форма на живот, реалност. В следствие на допускането, че съществуват два безкрайни противоречиви свята, се обяснява: първо, двойствената същност, вълна частица. Второ, необходимостта от константите. Те съхраняват равновесието им. Трето, скоростта на светлината като пределна допустима скорост за светлинния свят, в който се проявяваме. Четвърто, съотношението на неопределеност на Хайзенберг. Пето, съвършенството на цялото. Двойствено, противоречиво, но само развиващо се без начало и край. Налага се интересен извод. Формулата на Айнщайн доказва наличието на двата свята или пък наличието на двата свята доказва формулата. Следва да приемем, че допускането е правилно. Съществуват два безкрайни противоречиви свята, обосляващи едно съвършено саморазвиващо се цяло.